На 19 юни сряда Община Стара Загора ще извърши по график обработка срещу комари на тревни площи, паркове и градини, детски градини, детски ясли, социалните домове в града, както и ларвицидна обработка против комари на водните обекти в областния град. Падналите обилни валежи и влагата благоприятстваха увеличаването на популацията на насекомите. Дезинсекцията на комари и маго или ларвицидната обработка ще се извършват по график, предоставен от фирмата. Площите подлежащи на пръскане срещу комари са над 620 декара. Сключен е договор с фирма Pest Correct ООД, град София. Със заповед на кмета са определени длъжностни лица, служители на общинска администрация, които ще следят за изпълнение на дейностите по договора и ще присъстват при приемане на извършеното и съставянето на протоколи за обработка против комари и ларви на комари на определените обекти. За дезинсекцията на имаго на комари ще бъде използван биоцид Цитрол, а за ларвицидна обработка – димелин. Обработени ще бъдат всички водни площи на територията на град Стара Загора. Контрол ще упражнява регионалната здравна инспекция. При неблагоприятни условия графикът може да претърпи промяна, се казва още в прес-съобщението.